Така. Боже, 8, какви сте деца? Аз като бях на 14 имах там, вечерен час и си лягах в 7, а вие сте гримирани. Добре. Значи, вечерен час, добре. И ние имаме вечерен час, обаче не в такъв смисъл. Да не сме навънка до еди колко си часа. Първо. Второ, това, че сме гримирани, нищо не значи молив и спирала. Очна линия и спирала. Това е. Смисъл, какъв е проблема? Нямаме фондиотен, нямаме пудъра, нямаме никакви такива глупости. Това е за подчертаване на очите, нищо какво толкова. Вечерен час всъщност не значи часа, в който да си легнеш, часа, в който да не трябва да си навън. Човек си ляга когато иска. Мисля, аз мога да си легна и в 1 часа. В 7 да си легна, аз толкова вечерен принципно. И как да легна в 7, като родителите ми лягат късно, това е глупаво. Първо. И второ, това, казваш го сякаш сме някакви пропаднали, само защото носим грим. Ами това въобще не е така. Като бях на 14, всъщност, като бях на 14, значи сега си на 14. И добре, начинът по който пишеш е ужасяващ за човек на 14 години, май нямаш никаква култура. Не го писи, да. Ми изкарани някакви супер пропаднали, защото имаме мули. Светлина да стане. Не пипа! Ще стане гадостта. Ами, изкарани сякаш сме някакви супер зле, само защото носим това. Слагаме малко грим. Ми това не означава нищо за нас. Извинявай много. Махни си тага. Служи си тага. Селски анонимен бият. Какви сте деца? Какви сте деца ми даде? Деца сме, ми да. Това, че се гримираме, лично не значи не сме тръгнали да ходим по някакви дискотеки, да се тагваме. Всички ми остави. Да. Така че... Ти имаш проблеми с компютъра. Ти имаш проблеми с компютъра.